е на път да се осъществи. Така че работим в тази посока. Просто трябва търпение от страна на всички да се случи, защото това е един много голям проект. Моят съвет е обаче да не чакате да стане център в България, да не губите време и да започнете веднага с стъпките, ако не всички, то поне част от тях могат да започнат да се случват още от утре. И така, доктор Прашант. Година е първо мой приятел. След това е мой йога учител. Още е мой йога-терапевт. Освен това и разни други неща, които дори не мога да обясня. Тя е нещо, което всъщност аз смятам като едно истинско богатство. Да имаш такъв човек до себе си, наистина е много ценно. Нейният глас може да го слушате, ако искате. Аз ви съветвам да го правите поне веднъж на ден, ако не и два пъти. В моя блог, който скоро ще стане сайт, обещавам, в моя блог или в YouTube, ако напишете йога израз Калина Радичева, там ще намерите една медитация, която тя записа специално за вас. Дори тези, които никога не са правили медитации, могат да слушат нейния глас всеки ден. Медитацията е страхотна, тези, които го правят, със сигурност се чувстват по-добре. И така, Калина ще бъде днес, освен всичко останало, и преводач. Така че започваме. Искам да благодаря на Bilyana и цялата организация за това, което правят и направиха днес. Today we will be covering through some basics of what MS is, then one or two slides about Ayurveda. Then at the end of the program we will be going through the patients who came from Bulgaria to India and who underwent treatment, and we evaluate the changes what they got. Днес програмата е общо взето е такава да поговорим за МС като цяло, за основите на Аюрведа и във връзка с тази диагноза и също така да чуем и впечатленията на хората, които вече са минали като лечение през моята клиника в Индия. Can you? So I would prefer to stand because I cannot see. So it's multiple sclerosis, the Bulgarian experience. Българския опит с МС. Това е първата част на разговора. One more thing to say, in 2013 I was here in the same hall. През 2013 година за първи път бях в тази зала. That was after Bilyana took the treatment at my center, and that was an introduction about the treatment and sclerosis. Това се случи след като Bilyana за първа година беше при мен на терапия в Индия и организира тази среща за всички вас тогава в тази зала. So in these 3 years, we have achieved commendable steps. So that is also something. През тези 3 години много неща се случиха и предприехме някои първи стъпки, което вече е един натрупан опит. So I'm not going into the complexities of Ayurveda, but just a few highlighted points, just to say that why Ayurveda is relevant and why it is the science of the future. So it is defined as the science of life. Малко за Аюрведа като цяло и защо тя е толкова значима. Като
Първо ще кажем, че аюрведа е наука за живота. И защо това е така? This is a science that identifies the individual and treats it. Това е наука, която борави с индивидуалността и третира индивидуалността на човека. So there is a scientific method explained in Ayurveda how to know the individual. Има специално поле в аюрведа на изследване как да третираме индивидуалността. As we know, Как да я познаваме. as you know that all of you assembled here have something in general, but we know that all of you are different in many ways. Разбира се, знаете, че всички от вас тук имате нещо общо, нещо, което ви обединява и също така сте убедени, че всеки по индивидуален начин развива това общо. So that knowing that individual is one of the key points why I say that it is a science of the future. Индивидуалността е това, което е основната изходна точка и затова това е една наука на бъдещето. And the third point is a subject called Bilyana is explained in Ayurveda. So as we know that we get a diagnosis of a disease, for example, you have diabetes mellitus. So you go to the doctor and you check it. When you see blood sugar is elevated, then you go to know that you have diabetes. But Ayurveda says that before the diagnosis, there is a method to understand whether you will be prone to diabetes much earlier. So a preventive method is possible by using this scientific method. В аюрведа има научен подход, наречен крия кала, или науката за това да разбираме и да предвиждаме болестите доста преди те да са се проявили, както обикновено лекарите вече при нормални клинични изследвания регистрират диабета с повишената кръвна захар, което вече е факт на болестта. В аюрведа има много, в науката аюрведа има много начини да се предвиди една болест далеч преди тя да бъде проявена по този начин. So before getting an identifiable disease, there are 4 stages the body goes through. Yeah, just before I identify the disease, the body is going through 4 different stages. In these 4 stages, in one of the stages, you can definitely understand about the ongoing disease or the disease what can happen in the future. Преди да бъде проявена като диагноза, една болест минава през 4 степени на проявление, обикновено на които не обръщаме внимание, но аюрведа има методи да ги различава и да ги открива като превенция на проявата на болестта. It is a scientific system that considers mind and body together. Това е една научна система, която разглежда тялото и ума на човека като едно цяло. The famous saying, the whole more than some of its parts. Има така, казва се, че цялото е повече от сумата на всичките му части. That point will come in detail later on. И по-късно детайлно ще разгледаме това. So, if you see the most modern theories like the quantum physics or the feedback mechanism, the entropy, all these theories you can see that is embedded in the Ayurveda that has been told 3000 years ago. И ако сте запознати с съвременните теории на квантовата физика, ентропията, механизма на обратната връзка
ще видите, че всички тези модерни теории имат своята разработка в науката аюрведа. Finally, it's God's own medicine. So actually, human body is considered so divinely. There is a beautiful verse in Bhagavad Gita. Aham Vaishwanaro Bhutva Praninam Deham Ashrita Pranapana Samayuktam Kajaman Chaturvita. That means I am the God that dwell inside your body. Тази древна слока се превежда така: аз съм Бог, който живее в вашето тяло. So, I am the God that dwells inside your body, that converts the matter, the food you take, into 4 different elements, and that converts into energy. И аз разделям храната, която поемате, на 4 различни вида енергии, на 4 различни елемента, които ви дават енергия. So Ayurveda says human body is so divine. И затова бих казал, човешкото тяло е нещо свещено. The food you eat, that has to be so healthy. Храната, която ядете, The food that we take, that has to be healthy. затова храната, която поемате, трябва да бъде здравословна. And we treat that divinely human body. Защото с нея третираме и храним това свещено човешко тяло. And so this is something about MS. You know, you might have read about MS at least 25 times, so I'm not going through the most of the details, but you already know. Сега за МС със сигурност вие достатъчно вече сте прочели за вашата болест. So I would say I would define MS as a degenerative neurological disease with a sudden onset and maximum chronicity. Аз бих го определил като дегенеративна неврологична болест с внезапна проява и максимум хроничност. So the chronicity means it says that if a person is affected by multiple sclerosis, the time he might be affected with gait disturbance, or he has to stay in the wheelchair or support of crutches or walker at least for about 30 years. Хроничността се изразява в това, че след като вече имате симптомите, бихте могли да станете зависими в предвижването си и развитието на тази зависимост да продължи и 30 години. Това е една хроничност. No, the disorder is having that much chronicity. Затова това е много голяма хроничност има в тази болест. For that reason, the expenditure required by an individual, by its state, for taking care of that individual is so high. И затова необходимостта да разглеждаме индивидуално всяка проява на тази болест е много висока. So as we know that MS is a neurological disease, but according to Ayurveda, it is a multi-system disorder. Според официалната медицина това е неврологична болест, но в аюрведа ние не я разглеждаме така, So multi-system disorder. Разстройство на цялостната система. Не разглеждаме конкретно само нервната система, а като хаос в цялостната система на човека. So I would explain this as a neuropsycho-immunometabolic disorder. Ще разгледам сега този невроимунометаболичен синдром. Ayurveda did not consider MS as an autoimmune disease. Why? Аюрведа не разглежда МС като автоимунно заболяване. И защо не разглежда като такова?
As you know that human body is made up of trillions of cells. Знаете, че тялото ни се състои от трилиони клетки. All these cells are functioning in a harmony and at a very methodic way. Всички тези клетки функционират по замисъл, в хармония, в много ритмично и хармонично. Autoimmune process is a chaotic process where our own cells are attacked by our own immune system. Автоимунно заболяване означава, че в организма има хаос, при който нашите собствени клетки са атакувани от нашата собствена имунна система. So in short, I wanted to tell the autoimmune process is an effect. It is not the cause of the MS. И затова искам да ви кажа, че автоимунната реакция е един ефект от хаоса в тялото. Това не е причинителя. So in Ayurveda, there is a theory that treatment has to be done hetu viparita, vyadhi viparita. That means, in short, I wanted to tell you, we don't suppress the immune system in our treatment process. In fact, we balance the immune system and treat the nervous system. Затова в Аюрведа ние не потискаме имунната система при лечението. Ние подкрепяме работата на имунната система и я балансираме и третираме нервната система. So the cause of MS is told to be multiple reasons are behind it. We don't go much detail into that. Okay, И разглеждаме the cause of MS is not from a single reason. There are multiple reasons behind. Затова разглеждаме причината за възникване на болестта и тя обикновено не е една, а един голям комплекс причини. So it's a big subject. We don't discuss it now. Голяма тема е това и сега няма подробно да я разглеждаме. So since the last 17 years I'm treating multiple sclerosis, so we started to use this treatment protocol of Dr. Prashant for multiple sclerosis, and did not want to project myself, but the reason is... Моя опит с работа с множествена склероза е вече 17 годишен, така че имам голяма база данни, направил съм таблици с моите наблюдения. Earlier it was called as DATMF, the Tatri Ayurveda Therapy for Multiple Sclerosis, while I was practicing in Germany. When I came back to India, there is already 2 centers that are practicing with the same name, where they have very little knowledge about it. Той е променил името на своята терапия, за това, че има доктор Прашант за методи за лечение на множествена склероза, като той не иска да се рекламира с това, просто му се е наложило да й даде такова име. So, we have a 3-generation lineage in the practice of Ayurveda. Ние имаме линия от 3 генерации в рода вече практикуващи Аюрведа. And we were giving a special emphasis on neurological disease all these times. И сме се специализирали специално в лечение и третиране на нервната система с нашата система аюрведична. And for the therapy, in the last 17 years, I have evolved a new therapy module for treating multiple sclerosis. И съм разработил специални препарати и масла, които са насочени към лечение именно на тази диагноза. And in the treatment of multiple sclerosis, we use certain patented oils and medicines that are specially prepared for multiple sclerosis. Всички масла и препарати, които подготвяме като лечебни, са специално насочени към диагнозата. So it's shortly called PAMS. И така съкратено наричам PAMS. So these are all points, but you already
already know. I will just flip through. So these are the different types of MS. You know that there is primary progressive multiple sclerosis. Знаете, че има няколко типа множествена склероза, първично прогресивна. There is relapse and remission form of multiple sclerosis. Пристъпно прогресивна. Primary relapsing type of multiple sclerosis. Първично пристъпна. And finally, NMO is a different disorder, but according to Ayurveda, it is coming in the same set of therapy, same set of pathology. So NMO is also considered. Това последното НМО, което не е част от видовете МС, но се смята, че е много сродно и се третира. So the Vata type of multiple sclerosis comes under primary progressive and the secondary progressive. Хората с вата конституция, така както я разглежда Аюрведа, обикновено засяга, се прави паралел с първично прогресивната и вторично прогресивната форма. The Pitta type is relapse and remission form, having a very close proximity to the mental state of the person. Втората доша, Пита доша, прави връзка с пристъпно прогресивната форма и е много свързана с състоянието на ума. The Kapha, the third one, is mostly relapse and remission form of multiple sclerosis with a slow progressing type. Кафа доша, третата, кафа прави връзка с пристъпно Slow progress. И има бавна прогресия. For example, I know patients who had a diagnosis of multiple sclerosis and within 6 months they are having much walking difficulties and have to be in the wheelchair. I know patients also who are after 30 years also still can walk. В тази третата форма познавам хора, които за 6 месеца загубват способност да се движат, други, които и 30 години запазват нормално своята способност да се движат. It is very important to know the predictability, whether the MS will go faster or slower. Затова е много важно да можем да направим предвиждане как ще се развива болестта, дали бързо или бавно. So the fourth one, the Vata and Pitta type of MS, where mostly the primary relapsing type of MS, they have many times the relapses are coming and it is progressive also always. Този четвърти тип, той винаги прогресира първично пристъпния. And the relapse and remission type of MS with frequent relapses, maybe monthly one relapse or bi-monthly one relapses can happen in this. И този пристъпно ремисионния frequent relapses. Има чести кризи. The fifth one is the best prognosis, that is the Kapha Pitta and type of multiple sclerosis, where they have the best prognosis. И този петия тип, свързан с кафа пита, е с най-добрата прогноза. Then the sixth one is the Pirdoshaja, that all the three doshas are affected, so NMO and certain type of very fast progressing MS comes under that. Този последния, при който са афектирани и трите доши, е най-проблематичният. That is neuromyelitis optica. Невромиелитен Optica. That's it. Yeah, you Google NMO and so then we can go to the next. It's a little technical, so you may feel boring. So I will go through it very fast. And there is a grading that we are developing, and it's in the developing stage.
So up to now, you know that we have EDSS status scale that is mostly used in MS, but it is very difficult to know the stage of the staging of the patient. So I am slowly making a new staging, what you can see in my website within 2 months. So this is based on your individual constitution and the nature of the disease. В своята практика аз съм разработил една нова система за оценяване на ситуацията и за изучаване на индивидуалността на всеки пациент и проявите на болестта му. The second point is the yogi bela, that is the health, the physical and mental health of the individual. Втората точка, която разглеждаме, как ума и здравината на ума и тялото заедно разглеждане. We know that MS in a depressive patient will be progressive faster than in a patient who is not. Това означава, че един пациент склонен към депресия развива много по-бързо симптомите, отколкото човек със здрав, стабилен ум. Then the third point is MRI, the magnetic resonance imaging. Ядрено-магнитния резонанс на трето място слагам. In that we know that the MS, which is only cerebral, which is having a better prognosis. When the MS is there in the brain as well as in the spine, it is fast progressing. Знаете, че МС, който се открива само в мозъка, като лези, има по-добра прогноза, отколкото ако лезите се откриват и в гръбнака. Then the area where it is occurring, the lesions. So there are important area, less important area where the lesions are present, and the size of the lesion. Така че мястото, където се намират лезите, също е важно, как са разположени. And if you have lesions in the spine, and if they are confluent, they are one after the other, that is also more critical than other ones. Също така в гръбнака, ако те са разположени близо една до друга, това е по-критично, отколкото ако са разпръснати. Then we will go to the fourth point. It is a type of MS. The relapse and remission form of MS is having the best prognosis. И последното, което взимам предвид, е типа МС. If in primary relapsing form, that is primary relapsing form and primary progressive is having needs intense long treatment. И според вида на МС взимам решението колко продължително трябва да бъде лечението. По-продължително е при първично пристъпния и разбрахте. Yeah. So to know that all 4 or 5 different MS is having different type of difference in prognosis, difference in treatment. Some are difficult, some are comparatively easier. Така че някои случаи са по-лесни, други са по-сложни и изискват по-продължително третиране. So once we make this, you go through it, then you will know how is your state and what all measures you have to take, how serious it is, how milder it is, whether it is fast progressing or slow progressing, everything you will come to know. Така че когато се обърнете към мен за мнение, за вашето лечение и за всичко, което ви засяга във връзка с болестта, аз разглеждам вашето състояние според тези 4 неща и на основата на тях ви давам своето мнение за нуждата ви от каква трябва да бъде продължителността на вашето лечение, интензивността, но трябва да имам предвид индивидуално тези неща. Something to tell about nervous system or neurology and its
how important was that described in Ayurveda. Неврологията по принцип е много важна в Аюрведа и има много дълбоко изучена. In 3000 years old book, it explained about 80 different types of Vyadapyadis or neurological disease or nerve-related disorders. В книга за Аюрведа, която е на 3000 години, има описани около 80 типа разстройства на организма, свързани с нервната система. So, nervous system is considered as one of the main system in the body that leads mind, body, all the systems, all the organs are controlled by nervous system. Нервната система се смята за главната система, която е отговорна да ръководи връзката между ума и тялото и работата на всички системи. There is a very beautiful verse in Bhagavad Gita, 15th chapter first. Utham Ulamadhashagam Ashwattham Pravimiyam Chandam Sirisidanani Estam Vedasa Vedade. The main thing is, human body is a huge tree where the roots are above and the branches below. Човешкото тяло е едно голямо дърво, на което корените са отгоре, а клоните са надолу. So as you know, for a tree, the roots are the core of the life of the whole tree. So roots are above, that means the head is considered as the root. Знаете, че корените са това, което храни, това, което дава живота на едно дърво. Мозъка е това нещо, главата и корени. So it is told that all diseases are having a mild or moderate influence of neurological system. Затова Аюрведа смята, че абсолютно всички болести са свързани с нервната система. So just how we treat multiple sclerosis. Just to give you an idea. So when a patient is coming, we see the prakriti, that is the nature of the person, that is very individual. Сега как конкретно третираме човека, когато той дойде при нас? Разглеждаме три неща и според тях определяме лечението. Първото е пракрити или природата на човека, който идва при нас. The next one is the disease or the vyadhi. Вяди, второто нещо, което взимаме предвид е каква е неговата болест, в случая МС. 50% of the medicines will be common for all MS patients. И според болестта, 50% от решението какво лечение да предприемем е общо за всички хора с МС. The third one is related to symptom or the lashana. 10% от лечението избирам според симптомите, които има конкретният човек. For example, somebody is having a tremor or a person is having eyes are affected, then we treat for the eyes. Например, дали пациента има тремор или има проблеми в очите, според това избирам тези 10% от лечението. If someone is having a bladder issue, we concentrate and we give medicine especially for the bladder and its symptoms. Ако някой има проблем с пикочния мехур, също тези 10% са насочени към тази конкретика, а 40% всъщност първите, мисля, че не казахме, са персонални за всеки един. This is not so important for you, it's important for practitioners. Това е по-важно да го знаят практикуващите и тези, които забъркват лекарствата на човек. Then the treatment guidelines. What is the line of treatment? So the first one. Какво се ръководим при третирането? The theory, the fundamental theory of treatment. Теория на лечението. The first one is Adhisthana Chikitsa, treating the source of the illness, that is the central nervous system. Първото нещо, което ни интересува в нашето лечение е да третираме, да въздействаме върху източника на болестта.
I think you all can see. Това е централната нервна система. The second one is Agnisara Chikitsa, or reorganizing or fine-tuning the metabolism. It is very important to see that your metabolism is in a normal state, or else we have to treat initially your metabolism to get it to optimal level. Второто, което ни интересува е да реорганизираме, да върнем добрата настройка и хармония на метаболизма, като с това коригираме храносмилателния орган вътре в човека, този, който подобрява метаболизма на клетъчно ниво в организма. For you to know, to maintaining a very good hunger and appetite is important for the success of treatment. To have a very good appetite and hunger. Хубаво и здравословно е да усещате много хубав и истински глад, да имате апетит. So when someone, MS patient says, I have a very good hunger, a very high hunger, then we are happy. Затова, когато някой пациент ми казва, непрекъснато съм гладен, имам страхотен глад, тогава аз съм щастлив. So it is also not only important for MS, there is a saying in Ayurveda, Savova Roga Natartham Karana. That means for when you have a very low digestive fire, digestion capability, then doors are open for any disease. Затова се казва в науката Аюрведа, когато имате много занижен слаб апетит и не изпитвате глад, тогава организма ви е отворен за всички видове болести. The third one is the Kaya Sattva Chikitsa. It's a mind-body balancing, the yoga, meditation. И на трето място баланса между тялото и ума, който задължително трябва да бъде постигнат с практики. Аюрведа, разбира се, препоръчва йога и медитация. Just to tell you about the different type of treatments, we do Shirovasti, Shirodhara, Tailadhara, Kashayadhara, Nyavara, Marma-Swandana. It's a vital point massage or stimulation, you can say. Churna-Penga, different therapies are there. So one or two I will tell you. Marma-Swandana, it's very important. For example, in case of where we were telling bladder symptoms are there, there are special points are there that needs to be stimulated, or in the head itself there are points that are important for inducing sleep. For head tremor it can help. So in various conditions, this marma can be very helpful, and it can have a very drastic improvement seen in a short period of time. Това са различните техники на лечение и на въздействие в Аюрведа, са сложни имена, може би няма смисъл сега пишете да ги изреждаме. Специално той конкретизира марма масажа, т.е. въздействието на определени биоактивни точки, което е част от Аюрведа и може много добре в кратък срок да подобри оплаквания, свързани с пикочния мехур, точки на главата, които да успокоят съзнанието и съня. Then individualized yoga programs are given in the center. Важно е да бъде направена йога програма, но индивидуално конструирана за човека и неговата конституция, защото не хаотичната практика помага конкретно. In the treatment of multiple sclerosis, we use around 100 different types of herbs. Използваме около 120 вида различни билки за приготвяне на лекарства.
It's not that everybody has to take 120 herbs, but Не всеки пие тези 120 билки. and the two lines are not having any significance. It came. Not just a joke. Front. Yeah. So one treatment I wanted to explain. This is the Savova, the king of all the therapies for nerve system. Шиловасти е царя на всички терапии, свързани с нервната система. You see that person is sitting, having about 1 liter of oil filled in that cap and looking at the river and meditating. Виждате пациента, който седи седнал в медитативна позиция с изправен гръб с около 1 литър масло на главата, отгоре, гледа към реката в медитативно състояние на ума. Some of you have that experience. И някои от вас в тази зала вече имат тази опитност. So these oils are one of the most important treatment material we use. И това, тези масла, това олиови масла, са може би най-важното нещо, с което третираме и използваме при лечението. Just I want to give you a little description about how complicated the oil preparation is. Малко обяснение ще ви дам колко е трудно, сложно, комплицирано приготвянето на едно такова масло. So we take about 45 liters of, that is one time preparation, 45 liters of cold plus high quality sesame oil. Взимаме около 45 литра висококачествено сусамово олио. In that about 40 to 65, these are about 40 to 65 different varieties of dry herbs are grinded, powdered, made into a paste, and that is also added to the oil. И след това между 40 и 65 вида билки се събират, сушат, приготвят, превръщат в пудра и се прибавят към това количество масло. Then 8 times pure water is also poured. Също така вода, water. 8 times water. 8 пъти повече вода. И 8 пъти повече от олиото вода се прибавя в тази субстанция. The most important thing is the herbal extract. So 45 liters of oil will have 150 or above up to 300 liters of herbal extract will be added. И в това, в тези 45 литра около 100 различни билки. Над 120 литра вода, екстракт се слага вътре, билков екстракт. Над 120 литра билков екстракт се прибавят в 45 литра олио, което се приготвя за пациента. So you'll be astonished in 1 cup of tea, 1 cup of coffee, half a kilo of sugar, how you can put. It's not like that. Не е така да прибавим както в кафето малко захар, да го разбъркаме. Then slowly it is heated and this 8 times water will slowly evaporate. И тогава започваме много бавно да го затопляме този разтвор, така приготвен с водата, с билките, с маслото, да започне изпарение на течността. At a certain point, we will not get the whole process 5 minutes. That is the exact time. At that time, you have to filter and take the oil. И трябва да следите за това много точно време, в което да спрете. Те са едни 5 минути, които не трябва да пропуснем, за да спрем процеса на разтваряне и на хомогенизиране и да филтрираме маслото. So that's why some of you know the oils are thick and green in color. Oils are thick and green. Затова маслата са зелени на цвят и много гъсти. So you will be sitting in meditation and sitting calmly for about one and a half hours.
И след това вие като пациент ще трябва да останете час, час и половина с така приготвеното за вас масло на главата. So he's out of MS and he's enlightened. Ето този човек няма МС и е направо просветлен. There are some side effects of our treatment, like every other treatment. И като при всяко друго лечение и терапия има и странични ефекти. People will get weight loss. Хората масово губят килограми, теглото си при третирането, при лечението. The treatment is about 4.5 hours time. So it's as if you are doing, a lot of physical therapies are coming. In that process, you will lose weight. Лечението продължава дълго и по няколко часа на ден и засяга физиката, така че в него в процеса се губи тегло. Then, so for an overweight person, they are happy, and a person who is overweight, Хората с наднормено тегло са щастливи от това, че им се случва такава нещо. But very lean person, they have to gain some weight and come for the therapy. Но много слабите пациенти трябва да внимават и да правят възможното, за да поддържат килограмите си и да не станат прекалено слаби. Skin irritation. Sometimes somebody will be having allergic to oil, and after 30-40 days, they tend to get some mild irritation, but they will go within a short time. Някои хора развиват някакви алергични реакции и реакции по кожата от маслата и от билките, но те обикновено не се задържат, не стават хронични, но минават, свиква се. So weight loss is 90% patients will have to face that. Skin irritation is about 5%. Около 90% от хората минават през отслабването, през загубването на килограми и около 5% от пациентите могат да развият някакви кожни проблеми. Third one is menstrual irregularities. Някакви смущения в менструалния цикъл също могат да настъпят или той да изчезне по време на терапията. About 5% of female patients, they complain about some irregularities in menstruation. So it could be the weather, it could be the treatment, so we still have to look forward. Около 5% от жените, които се подлагат на терапията, имат такива смущения, на които ако възникнат, обръщаме специално внимание. It is mostly in women nearing their menopausal time. When menopausal menstruation is finished, about 45, 43 days. This menstrual coming in women who are in the... Обикновено тези смущения възникват, когато жените вече са във възраст, която би могло да се очаква да се появи менопауза. Не припомням. Then the fourth one is we could improve the condition in the clinic, but when they return back to home, they tend to lose about 50 to 80% of the benefit that they got at home. Сега е много важна тема последната чертичка тук от плана, за това, че много хора, когато се върнат от лечението си в Индия от дома, загубват между 50 и 90% от ефекта, получен при лечението в Индия. И защо това се получава? So this is seen in EDSS about 6.5 and above. That means those who are having severe walking difficulties, in them, that is mostly seen. This 6 and 5 is... About 6.5 means MS patients who are having severe walking difficulties.
India, this is mostly seen. Повече това влошаване се забелязва при хората, които имат сериозни трудности с предвижването. Not in early stages of MS. Не при ранните степени, при ранното лечение. Who are eligible for EMS therapy or multiple sclerosis therapy in our center, in Ayurveda? Кой е подходящ за лечение в моя център? Кои пациенти са подходящи? Who can really fully concentrate and involve in the treatment? На първо място онези, които могат напълно, съзнателно и концентрирано да се посветят на лечението, което ни предлагам. Not that you bring your laptop and half of your office to Kerala. Не онези, които искат да си донесат в Керала лаптопа и половината офис. So 60 days fully out of, to close all connections. Настоявам хората, които започват лечение, да прекъснат връзките с реалността, която са оставили максимално, да се концентрират върху това, което се случва по време на This is лечението. for you, I'm telling. Казвам го за всички вас. Of course, we have Wi-Fi there, but to use less than 15 or 20 minutes. Разбира се, имаме Wi-Fi в клиниката, но настоявам да бъде използван за не по-дълго 15-20 минути на ден. And you should be willing to change your lifestyle and diet. Нашето голямо желание там е да ви накараме да промените своя стил, начин на живот и вашия начин на хранене. Sometimes we advise you not to take fish, then that is the rule. Not to? Take fish. Fish. Да не консумират риба. Настояваме да не консумирате риба и това е правило. Sometimes it is with meat or to reduce the intake of meat. So try to follow it. Също месо не се предлага в клиниката и ви съветваме да следвате това правило. Because these things are very important. As we told in the beginning, it's a mind-body treatment, so your full concentration and involvement is required. Най-важното е изцяло и тялото и ума ви да бъдат концентрирани в процеса на лечение. So, in the last 3 years, or 2013, the first time I came here, till this year, we have 34 patients from Bulgaria. От първата среща, когато за първ път говорих пред публиката тук, до днес през моята клиника са минали 34 български пациенти. Yeah. So I didn't count Bilyana inside that group, then it is 35. И без да броя, това е бройката без Биляна, която е 35-я в това число. Out of this, half of the patients, about 70 patients were up to the stage 4.5. That means they were able to walk maybe 500 meters or to be able to do most of the functions. Now, около половината от тези пациенти са хора, които са били способни да се движат самостоятелно и са били без асистент, така в нормално състояние. so this is a rough classification, but generally to tell you even a generalized way. Това са генерализирани така. EDS is 5 to 6.5 10 patients. В състояние той го оценява 4, 5, 6 и 5, 10 пациенти. And 7 patients EDS is above. Either they are continuously sitting in the wheelchair, unable to stand or unable to walk a few steps.
И последната група с около 7 души, които са в доста по-тежко състояние на инвалиден стол, без да могат да се изправят или да правят дори една крачка самостоятелно. So, what are the beneficial results? So, 28 patients show improvement in the treatment and had stability. 28 от тези пациенти са показали подобрение след третирането и са запазили. Out of the 34, 7 patients has finished a 3 years course. От тези всичките пациенти 7 души са завършили 3 годишния курс, пълен, който препоръчвам. The others either had left the treatment or are in the first year, second year. Останалите са прекъснали лечението и са отказали от него. So the others are going through the treatment. They are not Има finished. и такива, които в момента са в процес. Like the first year, or second Някои са year. в първата си година от лечението, просто различни степени на. In that, up to now, 12 we were going through the MRIs also. Some bring the MRI, some will not bring the MRI. So we have 12 MRI shows a reduction in the size and number of lesions. И вече от всички тези 35 пациента имам резултати от ядрено-магнитен резонанс, които показват намаляване на лезиите и затихване. Now we are strict with the MRIs that everybody has to bring their MRI from the same year, so that from 2015 onwards only we started to get this. Така че интересно ще за мен когато след лечението хората правят изследване с ядрено-магнитен резонанс, да ми го покажат, за да мога да събирам тази информация за себе си. So, among that 9 patients discontinued. These are the non-beneficial effects of the treatment. 9 пациенти прекъснаха препоръченото от мен лечение, защото смятаха, че нямат подобрение. And during the treatment, 7 had relapse, but it was not severe. По време на лечение 7 от пациентите имаха пристъпи, но не силни. The third point is very important. 7 among the 9 discontinued are above EDSS 6.5. They already have severe difficulties. So somehow at home the benefits got reduced, and that is the reason but 90% of the discontinued are from EDSS 6.5 above. 7 от пациентите прекъснаха лечение, защото имаха силно влошаване на симптомите след завръщането от лечение от Индия, което ги обезкуражаваше, но това всичките са пациенти с по-висок коефициент на влошаване на състоянието още при началото на лечението. Then there are patients also who did the first year treatment, and then they say there are benefits, but I cannot come because of financial reasons. Има и такива, които не са идвали следващи пъти, въпреки че казват, че имат подобрения, но не могат да си позволят повече пътувания по финансови причини. So this is, a lot of dropouts are there from Bulgaria because of financial reasons. Така че много проблеми имаме, включително и финансови. So don't think that I'm taking a lot of money. Мислете, че взимам чак толкова много пари. I'm 45 years old, still I don't have a Mercedes. На 45 години съм и още не съм си купил Мерцедес. So the last point is
12 MRI shows activity without relapse with minor symptoms. There are 12 MRIs among the 34. They have improved, stable, but few lesions are active. With the minor symptoms like tingling sensation, but they are still. 12 ядрено-магнитни резонанса показват активност, но без пристъпи и прояви на главните симптоми. This could be one main reason is the lifestyle. Back at home, they don't sleep early, they have their own lifestyle, mental stress. So all those things has to be reduced in the first 1.5 years. И най-важната причина за това, че ефекта от лечението не се задържа и състоянието може да се влоши след лечение, е това, че хората се връщат и попадат отново в предишния си стрес, нарушават дисциплината, която е наложена по време на лечението, започват отново да не си лягат на време, да не си дават достатъчно сън, отново променят начина на живота към онзи, който ги е разболял до този момент. This is totally with the lifestyle. I have seen since 2000 patients who are working in a stressful situation continuously. They undergo the treatment, it's well under control, but later on we could see one lesion might be still active, one or two lesions might be still active. So this is everything to do with the lifestyle. Така че основно нещо е начинът ви на живот и тази дисциплина на лечението. Treatment. Just to check, the first aim is to the first aim is to hello. No. Yes. So the first aim is to check the progression of the disease. The disease, you know that after it is diagnosed, it is always on a progressive phase. So the first aim is to check the progression of the disease. Първата ни задача е да разберем как прогресира болестта, защото винаги след диагностицирането има прогресия на симптомите и на болестта, да разберем в каква прогресия се случва това. To maintain all the functionalities like walking, the gait, or your bladder function, and to make you and enable you to lead a normal life. Следващата ни задача е да задържим нещата в това състояние. Чакай да оправим звука, не става така. Се включи и се изключи, пак не знам защо. Switch on. Не. Ако говорим високо, няма. Има ли някакво? Не. Добре. Значи следващата стъпка е транслет. Следващата стъпка, след като установяваме типа прогресивност, е да всички сили да вложим в това да задържим да не прогресира болестта, да я спрем на нивото, на което я заварваме, за да запазим нормалния начин на живот на човека и да не разрешим той да бъде нарушен драматично. So we give a lot of emphasis on normal life. So a person
усилия за запазване на нормалния начин на живот на човек. Чакай да видим кабел. Пак има. So the normal life is so important because for a normal functioning, walking is the most important. Next, the bladder, the bowel control. So we give a lot of emphasis on taking you to a normal life. Много усилия полагаме нормалния начин на живот да бъде запазен, защото движението, ходенето е много голям залог за подобрение и за нормални функции на всички системи. Също нормалното функциониране на пикочния мехур. Така че отначало се съсредоточаваме върху това да бъде запазено в максимално добра форма. So, to watch whether your reflexes has improved, whether in the beginning it might be absent or reduced and it is increased. Such type of details we are looking into. We are giving less importance. We give more importance to your normal life pattern. So, walking, bladder, and bowel control, these are the most important things we take into account when we treat the patient. Вече на следващо място са грижата за детайлите в проявите на болестта, за стабилизирането и началото на регенерацията, за подобрението. По-важното при първото третиране е да запазим нормалността на ходенето и на функционирането на системите. And the third point is for people who already have walking difficulties, who are above the EDSS 5.5. In them, changes will be slow, but we try to improve their symptoms and try to maintain that. The point is they may need continuous therapies and assistance throughout their lifetime. За хората със следващата степен 5,5, които вече имат трудности при движението и имат нужда от асистент, при тях важното е да се запази, да се подобри състоянието и да се запази на тази степен на подобрение, но се има предвид това, че тези хора ще имат нужда от асистиране за много дълго време и имат нужда от много по-продължително лечение. And one other very important thing, when a patient with MS is coming to me, when we advise them to take a treatment, one point I would say is, when we start the treatment, within 21 to 30 days, you need to see changes. Then only there is a meaning to continue with the therapy. И когато за първ път човека започва да се лекува при мен, винаги му казвам, че имам нужда от наблюдение над промените и над ефекта от лечението през първите 20 до 30 дни и чак тогава мога да направя по-сериозни изпити за нуждите му, как да продължи, колко време, колко пъти. And bear in mind, within 3 to 4 weeks, if you don't see changes, then unfortunately I cannot help you, so that is the time that you can give. И ако вие искате да видите промени в първите 3-4 дни, аз не мога да гарантирам такива и това не може да се случи в такъв период. 3-4 седмици. Няма ефект. Ако няма ефект, тогава може да напусне клиника. Ако първите 3-4 седмици няма ефект, може да вземе решение
пациента да се прекъсне и да напусне клиниката. Why we take is your money and time is precious. Защо да взимам парите и времето ви, които са ви ценни? Of course, there are exceptional cases where the effect will come slow, that we will mention at that time. Има и други случаи, в които ефекта идва по-бавно от тези 3-4 седмици и ще говорим за това. Some photographs before finishing, all are meditating, you can see. Снимка за това как всички медитират с шиловастина. Хората гледат реката. Една типична стая на пациента. Small sofa and a massive table, nice bed. Има хубаво легло, малко диванче. This is a river in the early morning. Това е реката рано сутрин. You can go for kayaking there. Може да се кажете да карате каяк в реката. Looks like in the noontime or evening. Снимка по обяд. So this is something how the center looks like. So you have cottages and houses on both the sides, and that is a walkway. Това е изглед от центъра. So this is something. It's green. A lot of trees are there. Много е зелено, много дървета има. This is my website and the contact details of my secretary. My personal email is there. So any medical question you can ask me also. For other logistic and facility and pricing and all those things, you can write simona.gerber@web.de. And these are the mobile phones what you can contact us to get maybe short informations. Това са всички контакти, имейлите, личния имейл доктор Прашант, имейла на неговата секретарка Симона, телефоните и разбира се, за всякакви подробности може да се обръщате и към двамата по всякакви въпроси. I will keep the slide asset for some more time, those who are interested. Това ще поставим да стои на прожектирано, за да можете да си го запишете. So I'm not having a visiting card or address card with me, so please try to get that. So here we end our presentation, and if you have questions, kindly please ask, and I will try to answer. На това завършваме нашата презентация и ако имате въпроси, моля да ги зададете.